Ехо, здравейте, приятели! Как сте днес? Сега ще си направим бърз дневен грим, защото след мъничко излизаме за едно интервю, което ще може да гледате в моя канал във Facebook. Така, слагаме си праймер. Ето така, малко повече сме намазали. Така, но няма никакво значение това. Преди това съм си сложила крем. Затова ми блести така лицето и е доста мазничко в момента, влажно, тъй като лятото ми е много суха кожата и предпочитам да бъде увлажнено, да не е сухо. Един биби крем набързо. Защо го слагам с ръце? Просто защото не обичам тези гъби, в които се насъбира супер много прах и микроби и ми пълнят лицето, ми пълнят порите доста по-бързо. Така че ето така. Дори знаете ли, бих си сложила в момента, сещам, малко фактор, тъй като ходя на ни процедури за лице, на които ме предупредиха, че моята бяла кожа има нужда от доста слънцезащита, за да не ми се получават, образуват различни петна. Това по принцип трябваше да го сложа преди биби крема, но няма значение, важно е, че пак се усетих. Така, размазваме хубаво навсякъде. Така, супер. Може да си сложим и нещо, което да ни държи косата, да не ни пречи, както в момента пречи моята. Ето така. Супер, едни обички. Също не съм си сложила, забелязах. Така, кои да сложим? Тези стават определено. Така, вижте, те са много интересни. Това е задната част. Тоест, това мога да го слагам на които обици пожелая. И сега това и ще направя. По принцип, те са ето с този модел. Са заедно. Показвам. Ето така. Много са сладки, много интересни. Само, че са малко хлабави за купчаването им. Преценя да не ги изгубя, затова си слагам едно допълнително отзад. Една допълнителна защита. Другата става бичи здраво чалга. Няма проблеми. Ето вижте колко яко седат. Така, сега вторите. Да си сложим. Така. Тези сега виждате само камъче. Супер. Слагаме допълнителното, да не ги изгубим някъде. Много са интересни, аз много ги харесвам. Такива двойни обички. Супер. Ще включим и преста да ни загрява, защото малко ще си изправим косата. След пак отиваме да взимаме интервю. Интервюто ще е много интересно с собственичката на Академията за емоционална интелигентност Деси. Тя е психолог и ще ни разкаже много-много любопитни интересни неща. Цяла чанта с виждате сенки, пудри, очни работи и така нататък. Държа ги в такава козметична чантичка, просто за да не се прашат, да не
Да не се чисти туалетката по 1000 пъти на ден. Слагаме малко фондю тенче, съвсем малко. Аз не обичам много да се да слагам фондю тени. Така. Виждате колко по-различен е от BB крема, много по-плътно покрива. Право става по някакъв път като маска, затова не обичам много да си слагам. Освен ако няма какво да прикривам. Така, ето това използвам за, ще видите, около очен. Така, да махнем петна, ако има. Така, супер. Даже може. Това с някои от цвята, едното е Whitener. Така, тук да се подчертае, но следто се използва. Другото е по-тъмен коректор. И този, който използвам в момента, е доста по-светъл коректор. Аз имам и други коректори, сега ще ви покажа. Ето този, например. Той е течен, доста по-добра работа върши. Тък се чопла, имам леки петънца. Между другото, това е много грешно да се чоплиш, ми го казаха моите козметички. Даже ми забраниха да го правя. Но имам някаква женска страст в мен, която ме кара нон-стоп да се стискам. Така. Супер. Сега може да сложим вече пудра. Пудрички имаме много модели. Сега ще сложим тази на L'Oreal. Аз имам вътре гъбка. Ето я, но виждате, почти не съм я, даже не почти, въобще не съм я използвала. А защото ползвам ето тези четчици. Взимаме така четката. Обичам повече да нанасям продуктите с такава четка. Моята пудра е много светла, защото аз самата съм много бяла. Така, насякъде слагам, просто тя маха мазното от крема. Изравнява тена. Врата задължително, за да няма отсичане на лицето, което виждам на доста места момичетата правят, нали, с маска до тук и надолу си личи просто, че кофта. Така. Готови сме. Вижте колко по-малко слагам и колко набързо. Сега това е на L'Oreal, такъв бронзант. Друга четка взимаме и почваме по краищата на личицето да слагам. Така. Просто моята руса коса много хубаво седи, като се отцепи по този начин с тъмно. Ли това, което показвам, аз съм аматьор, нали? Не съм професионалист, гримьор, но се гримирам от 7-ми клас. А в момента съм на 27 години и имам така доста опит, проби, грешки. Видяла съм кое ми отива, кое не. Сменила съм много цветове на коси, ходила съм по солариуми, слагала съм си хиалурон в устата, правила съм си в момента, виждате, съм и перманентни, очната линия, която виждате също е перманентна, това е контур, устните също са перманентни, цвета. Така че съм справила доста неща, просто всеки човек трябва да открие това, което му харесва на него, но искам да ви кажа едно много важно нещо. Всичките ми гаджета винаги са ме харесвали повече без грим. Може би самите ние, момичетата, се чувстваме по-уверени, когато сме се нагримирали, но знаете, мъжете рядко забелязват такива неща. Може да слагаме просто леко гримче за подчертаване на естествената ни красота. А не е нужно да се правим като чалга певиците, които всъщност са доста лош модел за подражание. За съжаление обаче много млади хора и деца ги следват. Такова ни обществото. Така, сега, това видяхте, контур тук направихме, сега слагаме в средата това какво е на Essence матово розов корушче, за да изглеждат по-бухналки бузите. Ето така, само на буските, това не е контур, пак казвам, това е само за буски. И може лекичко, ето така. Аз се гримирам доста бързо. А и сега закъснявам. Това е също една от причините. Така, когато нещо не ми се е получило, окей. Отварям си пак първата пудричка, светлата. Взимам си малко от това и
Просто, в смисъл не е окей, имам преди, че примерно много розово съм сложила или нещо не ми харесва. Просто си правиме така. Супер. Слагаме си ето този молив на Golden Rose, най-обикновен. Е така. Да очертаем устните. Сега ми е поспаднал хиалурона, но въпреки това, заради линията, която слагам с молива, изглежда много добре. Така. О, преста май е готова. А, не, тя не е включена. Боже, не съм си включила пресата, но я чакам да стане готова. Супер. Така, малко, пак на Golden Rose, много харесвам оливите им. Използвам за вежички съвсем леко, защото моите тук нямам нито един косъм. Те са повдигнати нарочно. Тоест, аз по принцип, като бях малка, нямах много косми. И тук имам в момента косъмчета. От тях нагоре ми е вдигната умишлено веждата, за да отваря повече погледа. Това е съгласувано с професионалист по перманентен грим. Така че не взимайте такива решения сами. Или не си бръснете вежите в никакъв случай. Нали, много важно да не го правите, защото е ужасно грозно. Така. Малко ги потъмнихме, даже тук леко прекалихме отпред. Така, супер. Сега друго какво правим за очичките. Много важно си подчертавам веждата с много лека бял молив линия. Така, преста е готова. Съвсем леко виждате как подчертах. Даже може и тук да си сложим. Но не да седи бяло, ами го размазвам. Ето по този начин. Защото това леката бяла линия много очертава горе прекрасната ми вежда. След което използвам ето това на L'Oreal. Виждате. Така с обикновена чечица взимаме. Това е за... то не е точно бяло, то е златеникаво и подчертава отново. Това е за да не се вижда отцепването с бялото. Така, тук в средата също. Ето така. Супер. Така, междувременно започваме с косата. Косата ми е измита преди малко и боядисана с продукт, между другото, който очаквах. Ето сега ще ви го покажа, че ще стане с розови оттенъци, но или не съм го държала много време, или просто не... Не знам, не хвана. Трябваше да имам розови кичури в момента, но следващия път ще експериментирам с повече време да го задържа. Така, сложила съм си предварително ето такива кристали. Кристали за коса, много важно да използвате. Особено с моята руса коса си нямате на идея колко бързо цъфа и колко поддръжка изисква. Така че гледам да излагам повече продукти, такива възстановяващи и да не я третирам много. Но сега, понеже ми бухва доста, ще я изправя съвсем лекичко. Ето така, виждате, без твърде много задържане, защото моята преса е ужасно силна. Взимала съм си я преди 9 години от Америка, като бях на бригада. Мисля, че струваше около $30. Тази преса на Remington, желязо, разбирате ли? Тя е железна, не е мръднала. И може би ще я използвам още много дълги години, надявам се. Така, ето тук. Така. Изправяме. И тук лекичко съвсем ще дръпнем отзад.
Това, което установих е, преди много исках дълга коса, но косата е адски много изтощаване и много витамини взима от тялото, за да расте. Супер много трябва да се поддържа, а за да порасне, тия цъфтежи и неща хич не ми харесват. И установих, че късия вариант, тази прическа в момента ми е най-подходяща, най-отговаря на стила ми, на начина ми на мислене, на живота ми. Така по... хем официална, хем секси. Просто експериментирайте и открите вашата прическа. Аз не се водя от моди или от такива неща. Водя се от това, кое на мен ми харесва, кое на мен ми отива. Което според мен е най-важното. Когато я завия така напред, я начупвам и става много готина също, но сега няма да го правим точно така. Някое друго видео ще ви покажа. Така. Последни кичури изправям и съм готова с косата. Даже може така да си приберем бритончето. Мен реално предните ми части на косата в момента са най-дългите части от косата. Леко типрияна е, но не баш. Така, надявам се да е добре. Гасиме пресата. Така, сега може нещо да си сложим за коса. Лакче. Или ето това на ТАВ също използвам, което се слага ето по този начин в корените. Пудричка. И действа като лак. Не е задължително в корените, просто някакси втвърдява косата и тя седи. Като в същото време не я правим с това твърдото на лака, дето знаете, лъска направо като се прекали. Супер! Се малко лак отпред, защото има ни бебешки косъмчета, които ме дразнят доста и ги прибирам винаги ето по този начин. Супер! Така, тук сме почти готови. Слагаме си парфюмче. Булгари, това ми е любимия парфюм, Омния. Уникален аромат. Просто уникален. Така, за да завършим червилото, защото аз малко разпокъсано коса, устни, но знаете, че при жените няма хаос. Това всичко е научено, подредено. Това е уникално червило на Dior. Ей, сега ще видите за какъв блясък става въпроса. Супер! Така, готови сме с червилото. Парфюма, добре. Сега малко останаха очичките, мисля, че. И едно часовниче да си сложим. Това, да, с сребърните обички, това ще върви най-много. Така, сега какво правим с очите? Оп, тук има малко от пудрата паднало. Да. Трябва да си го махнем по този начин. Така. Сега, с очите. Ще сложим един черен молив, съвсем малко. Но преди него може би ще бъде по-подходящо друго да направим. Леко грим. Ето това използвам. Така, леко сенчици. Някакви светли, няма да се правим много силен грим, защото в крайна сметка е 2 на обяд. И
няма нужда да е тежа крима. Обичам особено лятото, ярки цветове, розово, червено, дори ако щете. Имам още една палитра, сега ще ви я покажа. От нея често използвам червеното. Ето я. Това от щатите купено на Eyeshadow Coastal Sense. Така. Ето сега ще взема малко от червеното, тъй като е подходящо и за в момента дрехите ми. Не, че е задължително, разбира се, дрехите да бъдат еднакви с грима. Даже много трудно понякога това да се случи. И може би бихме изплашили някой, ако сметне с грим същия като дрехите. Сега това го използваме за контурно, за подчертаване на очето. Да взимаме от червеното отново и отдолу. Така, винаги слагам с отворена уста отдолу, не знам защо. Така. Супер! Сега, време за черното моливче. Так. Въпреки, че имаме въпреки, че имам в момента на окото си очна линия отгоре, която е перманентна, тя заради сенките изсветлява. В смисъл, аз слагам върху нея. И затова обичам да си слагам още една линия с черния морив. За да е по-тъм. Така опъвам окото, за да може молива да върви лесно. Гледам да са максимално близо до миглата. Да, ще стана супер. Отдолу ще си сложим съвсем лекичка линия. Ето така. Съвсем малко. Сега взимаме четката и слагаме леко или тъмно синьото, или от черното. За да опушим, така да се каже. Сега ще видите как го прави това опушване. В ъгълчето и дупката на очната ябълка започвам да слагам черното. Така. И леко отдолу. Също. След което с това взимам и опушвам. Т.е. да доразнасям, да съчетавам с едно двата цвята в едно. Мисля, че се получи супер. Вие какво ще кажете? То, който си е хубав, с грим, без грим, ще е се хубав. Така. Тук, ако е паднало нещо от сенките. Още малко с черното моливче бих си поиграла съвсем лекичко. Това са някакви такива довършителни леки детайлчета, които трябва да си оправя. Опушваме. Опушен грим. Като опушено пиле. Надявам се ви е забавно с мен. Аз всеки път, като се гримирам, съм супер сериозна. А пък сега малко майтапи така с вас. Ми се отразяват много добре. Изглеждам стилно. Сега последен детайл щяхме да забравим спиралата. Тук много спирали имам. Се си използвам една стара. Ето тази използвам. Просто не знам защо ми е любима, фаворит. Но сега ще пробваме тази на Кико, купена от Милано. Или от Флоренция беше. В септември месец бях на екскурзията. Така, тя е малко по-рядичка и ми не прави така обемни миглите, но за основа върши работа. После ще сложим от другата. Ето така. Мигаме, мигаме.
Аз не обичам изкуствени мигли и затова си ползвам спиралките. Така. Сега взимаме тази. Втори тур на нанасяне на спирала. Така. Да, определено станаха по-гъсти. То едната е за едно, другата за друго. Много скъпи спирали съм ползвала, никаква работа не съм ми вършили. Много ефтини пък съм ми вършили. После изчезва тази, която ми е вършила работа, спира производство, например. После си търса друга. Двуцветни, всякакви такива. Първо бяло нанеси, после черното сложи. Уж става ли, пък не знам си какво. А пък гребенче си ги разрезвам. Пето, шесто, то тия мигли стават лудница. Но виждате, аз съм си намерила начина с две различни случая. Виждате колко хубаво се получи. Така, имам си кафенце тук. Всъщност, аз мисля, че съм напълно готова. Това беше моето кремиране за обедно интервю. Така да се каже. Надявам се, някои от нещата, които съм ви показала, да ви бъдат полезни. Скоро ще ви покажа и как си правя сама вкъщи. Виждате какъв маникюр. Това е изградено с гелиш. Ако видеята ми ви харесват и са ви полезни, моля пишете коментари, оставете вашето мнение. Един лайк може да ми цъкнете и разбира се, субскрайбнете за канала ми. Аз съм Ваня Павлов и ви пращам своята любов. Чао!